Уважаеми зрители, сега ще си позволим съвсем съзнателно да поемем глътка въздух и да не говорим за войни, глад и инфлация, защото мисля, че след 2 години пандемия и сегашните страшни събития имаме и имате правото, поне за малко, да не се тресете и тресем от страх. Както ви казах в началото, говори се, че по нашите земи има такива съкровища, които могат да решат финансовите проблеми не само на всеки отделен българин, но дори да помогнат на Илон Мъск да завладее космоса или да помогнат на някой закъсал напоследък руски олигарх да свърже двата края. Сега ни очаква разказ за предания, легенди, реални факти, пред които, честно казано, Дан Браун и шифрът на Леонардо просто бледнеят. Ще говорим и ще видите неща, които, меко казано, са интригуващи. Разбира се, аз и преди съм чул и съм правил предаване за митичния Вълчан войвода, за неговото злато, но честно казано не бях запознат с фигури като тази на иманярът Кръстю Пулев или прочутия Бойчин войвода. След малко ще видите един негов тефтер автентичен, който е взет като от филм за Индиана Джонс. Не бях запознат и с това, че още по времето на цар Борис III немска археологическа експедиция се озовавала изведнъж на Вълчан кале. Какво са търсили иначе добрите археолози на хитлеристка Германия там? Не е тайна, че те са били особено усърдни в търсенето на артефакти, които според тях са имали някаква специфична сила. Въобще оказа се, че по нашите земи е имало не само опашки за олио, но и опашки от търсачи на приключения и съкровища. Сега при мен е една жена, която работи системно по тези теми от години, обективно, отделя фактите от преданията. Авторът на току-що излязлата, бих казал, уникална книга «Скитник в мрака», «Постъпките на Вълчан войвода и неговото злато», изследователят на историята, писателят, журналистът Ирена Григорова. Добре дошла, госпожо Григорова, в тези нелеки времена, наистина като глътка въздух. Добър ден и на мен ми е много приятно. Винаги ми е много приятно да съм във вашето студио. Защо «Скитник в мрака»? Това страхотно заглавие, което направо настръхвам, като го чуя. «Скитник в мрака». «Скитник в мрака» е, защото историята на Вълчан войвода, личността на Вълчан войвода е зарината от всякакви различни маниарски предания, които го затруфват някакси и всъщност ние не можем да разберем истинската му история. Ние не можем да видим истинската личност под златото. И той остава някак като скитник в мрака на Възраждането, където има още много герои, забравени, някои незабравени, но той е от по-скоро забравените. Тоест, не забравените от хората, а забравените от науката и от официалностите. Добре, тук открих личности, за които и аз самия малко съм чул. Да речем и този маняр. Това е бащата Кръстю Пулев. Маняр. Да. Да. Що са човек? Какъв е това човек сега? Кръстю Пулев е... Самия той е една легенда. Кръстю Пулев е вероятно най-ранния зарегистриран иманяр в България. Той е роден някъде точно около освобождението на България, но започва 1799 година неговата иманярска... 1899 година до 1956 година той копае. Като се... Той е иманяр, такъв ямболски иманяр. За него разказва краеведът Харалан Бибаев, който разказва изключително интересни истории за него. Всъщност това е един човек, който умира в крайна бедност, живее в малка полусрутена къща в една стая като клошар, другата стая дава на цигани под наем. Но всъщност това е един от най-големите иманяри български. Защо е легенда? Защото се твърди, че той е влезъл в повечето пещери със съкровище на Вълчан войвода. В интернет се разпространяват така негови мемуари, за които, разбира се, ние не можем да сме сигурни, че са автентични, но историята, която той разказва, е изключително интересна. Той твърди, че в младостта си отива в Анкара, където работи в секретен отдел за всички... Отдел се казва секретен отдел на всички съкровища. В този отдел има
купища документи за всякакви съкровища тук, Европа и Азия. Турски отдел. Турски отдел, намиращ се в Анкара. Да. Естествено, в този отдел има и над 4000 документа, свързани с съкровища, свързани с България, на българска територия. Той там се запознава с един Али, който също е българин. Двамата работят там, между другото, с сменени имена. Агент 007 и Индиана Джонс ряпа да ядат в сравнение с историята на Кръстю Пулев. Те се запознават там преди 1899 година. Открадват 4700 документа и изчезват. За тях Турция обявява 10 милиона долара награда за главите им. Те бягат в Египет, там се срещат с някакви жреци. В крайна сметка идват тук в България и започват да търсят от тези 4700 карти, почват да търсят съкровища. И така стигат до пещера Матейца, в която е едно от пещерите на Вълчан войвода. Къде се намира тази пещера? Не знам. Тия неща не ги говорим. Но много интересно е, че в разказа... Каква надежда попитах? Къде се намира? Ще ти кажа адреса. Да имам за олио. И сега, чакай сега. Тук вече става наистина много интересна историята. Значи на документа, в която е картата, къде се намира Матейца, пише, грифа е строго секретно, че там има и извънземни посетители, освен златото на Вълчан войвода. И тези хора влизат в тази пещера, отнема им доста време, стигат до невероятни неща, като, например, там има едно предметче, което като го топнеш във вода, водата става жива, ти можеш да пиеш и да останеш вечно жив. Това вече е много митологично ми звучи. Човече, аз ти казвам, тук и нещата, и холивудските сценаристи могат да се самоубият. Но това е реален персонаж. Реален персонаж и се твърди, че това са неговите записки. Сега дали е така, но иначе такъв човек наистина е съществувал. Дали това наистина са неговите записки, вече не сме много сигурни, но разказите са изключителни. Не, защото когато питаш кой е първи маняр в България, винаги излиза неговото име. Точно така, Кръстю Пулев. Да. Иконата на маниарското движение, така да се каже. Все още неговото съкровище се търси. Той самия има съкровище. Той самия от всички пещери, до които стига, всъщност той си взима помалко и ги закопава в под лозето на баба си, Веска, примерно. Веска ли, скажа, ще забравих ясно, да. На баба си. Но чакай да продължа с този разказ. И в тая пещера, Матейца, те намират куп различни неща и им прави впечатление, че това не е само едно обикновено злато на Вълчан войвода, там има някакви други много странни извънземни предмети. Тя е в няколко зали и в една от залите, освен огромни статуи и всякакви такива неща, те попадат и на две стени, върху които има нарисувани извънземни кораби, летящи чинии. И неговия коментар е, че тази пещера, според документите, откраднати от Анкара, на всеки 1600 години се посещава от извънземни, които си правят някакви неща. И това може ли да се измисли и напише от човек, който е живял все пак 50-те години, когато НЛО още не са били, как да кажа? Той не ги нарича НЛО. Модерни. Той ги нарича извънземни посетители. Еме, нищо чудно. Добре, аз ти предлагам сега да видим един прословут тефтер на Бойчин или Бойчо войвода, за да видят хората, че това не са само някакви митологични неща. Така е. Нека да видим как изглежда. Да пуснем видеото покритие. Да разказвам ли? Да. Ами това всъщност през цялото време, докато пише книгата, имах огромни колебания и се лутах в това. Възможно ли е наистина да са имали такива тефтери? Възможно ли е в тях наистина да е имало записани съкровища или това е просто някаква фанфикшън? Докато не попаднах в центъра Иван Дойчев към Софийския университет. Към сериозния център, където всъщност този тефтер е изследван, продължение на 10 години е проучван, за да се разчете абсолютно всичко. Където работеше Аксиния Джурова, професор Аксиния точно Джурова. Така, да, точно така. Да. Всъщност преди 10 години доктор Румен Манов го открива. Известен колекционер, да. Точно така, да. Той го открива. За него работят различни хора в вторични суровини, където той им е казал, че ако има нещо написано на старобългарски, да го викат да го погледне. И те го викат, той вижда този тефтер, казва, че няколко дена не е спал, че си го е държал под възглавните
болницата няколко месеца, защото не може да се нарадва. 1846 година. И тук има някакви карти? Има карти. Тук има 10 съкровища записани. Което е много интересно. Всъщност, този тефтер е единствения и официално намерен. И това се пази Дуйчев. Да, и е разчетено страница по страница, анализирано. Ето, 1848, апреля и 13-ти. Да, да. Бойчин, войвода. Той самия Бойчин е мега интересен. Няма общо с Вълчан войвода, но историята на този човек е също прекрасна. Той бяга в Сибир с двамата си братя. Единия го раняват. Брата казва, убийте ме, за да не ви... И ми, за мъжете, не за мъжете ми, лицето ми да не се вижда, за да могат да не разберат кои сте вие, защото те тръгват на заточение. Не, аз съм чул за Бойчин, че той е от героите на нашата национално-освободителна изключително борба. Изключително интересна с личност. Капитан Мамарчев. Точно така, и да. И че да. Даже по едно време руснаците не му дават да дига въстание срещу турците и идват един казашки корпус и го... взимат го, завличат го в Сибир. Точно така, и той там бяга. Да. И се връща тук и продължава да е хайдутин. Историята е много интересна, но показвам ти това видео по друг повод. По повод това, че всъщност ние си говорим, че много често приемаме и маниарските писания и легенди за чиста фантасмагория и че хора, които са болни психически, вярват в това. Но факт е, че ето тефтерчето на Бойчин войвода ни показва, че очевидно наистина е имало такива тефтерчета. Другото много интересно е, освен че са показани 10 съкровища, са записани тук в тефтерчето, войвода си е записал, но той е записал и кои са омагьосаните и кои са проклетите съкровища и кои са свободните съкровища. Какво означава това? Ми, че явно някои имат клетва. Това, което пак сме го чували като варианти, нали, че възможно е съкровищата да са омагьосани, че не трябва да ги пипа, защото може да стане нещо. Ето, той човек си е написал в тефтерчето. Няколко от съкровищата са прокълнати, другите са свободни. Даже аз си мисля, че и в записките на Захари Стоянов имаше такава история. Ай, нямам идея. Да копаят нещо и трябва да някакви заклинания да кажат. Ами, да, всъщност... Той го описа с ирония, но... Ами, той е с ирония, всъщност, вероятно, защото миналия век, по време на комунизма, тук в България се произвежда... Има два центъра, в които започват да се произвежда поради огромния интерес към съкровища и желанието на цялото българско население да стане и маняри. Да. Всъщност, започва едно производство много сериозно на такива и маниарските тефтери, маниарски карти. Центровете са Видин, е големия център, Ловеч е по-малкият център, където се бълват всякакви видове карти. Карти, железни, тефтери, кожени. Имаш предвид като шир потреба. Като шир потреба, едно върви, един тефтер върви, една карта върви между 2000 и 3000 лева, което това тогава е било толкова много пари, че хора си продали апартаментите, за да могат да си купят такава оригинална карта и да намерят съкровище. Изобщо тук историята ни маниарството, като оставим Кръстю Пулев нататъка, тя става в един момент, набира толкова много, така навърта снежната топка, става лавина, че в един момент даже 82-а година в Пловдив се регистрира такова движение, такава иманярска организация, която се казва Старорут от Старини и Руди, която наброява 600 официални члена. И всеки от тях плаща в зависимост от ранга, който е в тази маниарска иерархия, плаща членски внос и така нататък. Има само сътрудници, има хора, които до цялата информация достига до тях. Изобщо говори се за изключително много... След това 83-та година се прави лабораторията за откриване на съкровища по данни на населението, чието офис... Това е официална лаборатория, чието офис е над тракологията в БАН, в която трябва и маняри и археолози да работят заедно по намирането това, на... Това реално ли? Абсолютно реално е. Включително има няколко такива експедиции, които са правени. В книгата има и разкази. Има разкази на археолози, как докато си копаят, изведнъж идват три високи здрави момчета с едни кирки, почват да копаят на обекта и археолозите си хващат косите.
кои сте вие, бе, хора? Какво правите? Вадят пътен лист. Археологически кат, ние сме от лабораторията. И се почва едно звънене по телефоните, звънят на Александър Фол, който е в този момент министър на културата, и той казва: това е новосформирания ни отдел, оставете ги да купаят. Те купаят един саркофаг, вероятно на Лизи Мах са търсили саркофага, в една пещера, оставете ги си купаят, вие си купайте археологическите... археологически обекти и така. А каква е тая експедиция по времето на цар Борис III на Вълчан Кале, немски археолози? Всъщност има двама. Чето го в книгата, да. Да, те са водени от Богдан Филов. Лично Богдан Филов, който в този момент... Големият археолог, премиера. Да, който в този момент е министър-председател. Всъщност те са доведени тук и се предполага, че търсят отново съкровището на Вълчан войвода на Вълчаново Кале. Като по същия начин се предполага, че и цар Борис също, понеже да, това са карти. Питахме дали... Да, нека да ги пуснем. Защото те са много, много интересни. Не, не. Не е точно това. Това не са... Както иде, да. Както не, не иде. Са, не са. Не това е са това. Карти и да, корабния. Да, да. Както иде. Не. Това са проблемите на живото предаване, както каза един мой колега. Еми, нищо да си купят книгата хората, за да видят снимките. Да. Това е най-лесно. Цар Борис всъщност много често е ходил също на Вълчаново Кале, абсолютно сам, само с шофьора и понякога придружаван от царицата. И даже шофьора е разказвал, това ми го разказа краеведа на Приморско, Стефан Александров, който е изключителен, така много симпатичен разказвач. Даже шофьора на царя е разказвал, че един път му е казал: царю, тръгвате горе сам в планината, не е ли опасно, ако нещо се случи, ние не знаем къде сте. И той казал: спокойно, царицата знае къде съм и за какво съм отишъл. Така че се предполага, че той от своя тъст, италианският цар, всъщност е знаел, е имал карти за вероятно съкровище, което също е търсил. Разказва се също, че едно от съкровищата е намерено и даже е послужило за превъоръжение на българската армия. Дали, разбира се, всичко, което тук говориме, нали, разказва се. Нямаме доказателства за тези неща, но... По принцип, края на 30-те години има едно масово превъоръжаване на българската армия, защото тя имала по Ньойския договор ред забрани и изведнъж... Не, тук става... И изведнъж става... Танкове, самолети... Малко по-късно, не 30-те, а 50-те години става въпрос. Да. Всъщност голямото превъоръжаване. Всъщност няколко, две години преди това се отваря пещерата на Вълчановото съкровище, която се намира на река Младежка. Тъмната река. Там е било едно от най-големите свърталища на Вълчан войвода, защото то е много непристъпно място и турците няма как да стигнат до него. В същото време има стара крепост, от която има останали тунели отдолу, вода, тунели, които са допълнително, хората от крепостта допълнително са така направили, така че всъщност там има цяла хайдушка инфраструктура. И се говори, че там е отворена една от пещерите и е изнесено доста злато, което е прибрано от държавата и което изненадващо след година и половина-две започва масово превъоръжаване на българската армия. Купуват се някакви нови самолети. Аз нищо значи, не разбирам. Не ни е помогнал Братския съветски съюз. Братския съветски съюз за какво ни е помогнал? Той Братския съветски съюз никога не прави нищо безплатно и от добра воля. Извинявам се. Аз съм малко анти... социалистически комунистически настроена, да. Трябва да има баланс в предаването. Да не почвам тая тема, защото... А когато пишеше тая книга, която наистина за мен Дан Браун може да е в пенсия, той е човек отдавна се пенсионира благодарение на тиражите си. Да. С какви хора се сблъскваш? С много различни... Защото тия легенди, тия предания, аз съм влизал и в групи в интернет, те са едни нишани, се публикуват, едни знаци. И то от хора разумни, интелигенти си казваш, може пък да има нещо. Така е, може пък да има нещо. Аз самата не мога да кажа конкретно има ли или не. Просто защото аз самата, докато пишех и проучвах през цялото време, бях в двете крайности. Това са пълни глупости и
О, Боже, това е истина. Така че всъщност не е трудно човек да се лашка в двете крайности, но така или иначе аз се сблъсках с... срещнах с доста интересни хора. Някои от тях са просто академични изследователи, като историка Лъчезар Кръстев, който изключително много ми помогна в края на книгата. Да, той така доста трезв ум и ме караше да пренаписвам някои глави. В същото време пък познавам няколко иманяри, които абсолютно безрезервно вярват на всички тези писания и са склонни да обикалят цяла България и да търсят и да влизат и да жертват така да живота си, нали, в името на търсенето. Срещнах се с писатели, срещнах се с изследователи. Това за тия капани, че има някакви специални капани, които правят съкровище. Ето, това е съвсем нормално. В смисъл, не можеш да оставиш едно злато просто е така да го вее вятъра. Ясно, че ще се опиташ да го защитиш. Нали, това най-логичното нещо е, че то ще има капани. Как така? Просто турих там в една пещера едно злато, хойте го вземете. Няма как да стане. Ясно е, че ще го пазиш. И вероятно, наистина има отрова, наистина има капани. И всичките тези капани, между другото, които са описани още след освобождението, започват писанията за тези капани. Наистина, ние можем да ги видим в Индиана Джонс, тия камъните, дето го гонят, му падна главата, шиповете, дето изисти. Те са писани още преди изобщо Индиана Джонс да е замислен като герой. Ние тук в България вече ги имаме описани тези капани, така че... Тефтерите на Поп Мартин? Тефтерите на Поп Мартин са... Това е също нещо много интересно. Са много интересно нещо. Говори се за различни няколко Поп тефтера. Поп Мартин е саратник на Вълчан Войвода, нали така? Да, един от най-верните. Те са двама най-близки хора. Алтън Стоян Войводата и Поп Мартин. Като се предполага, че Поп Мартин е писал доста, като включително и един от тефтерите, който той е писал, е предаден във Врана с изричното желание на Вълчан Войвода то да стигне до цар Фердинанд и парите да бъдат използвани за възстановяването на България. Тефтера хората не са пуснати. Хайдутите, които отиват да занесат тефтера, не са пуснати лично до царя. Тефтера е предаден на секретаря, откъдето изчезва. Но така или иначе се предполага, че това е един от тефтерите на Поп Мартин е точно. Той имало в тия тефтери или никой не знае? Е как? Съкровищата? Също те е трябвало да стигнат до цар Фердинанд. Да. И той да използва парите за възстановяването на България. Но така или иначе е стигнал до някой друг. Може да се е възстановил. Да. Има, примерно, един писател, той вече е покоен, Христо Красин се казва, който твърди, че е имал... Той, нали, не пише ли той много за Поп Мартин? Точно така. Той има четири книги, романизирани, и всъщност твърди, че тези книги в основата е тефтера на Поп Мартин. Той само художествено е дооформил сюжета, но той твърди, че открадва тефтера на Поп Мартин от един друг иманяр. През една нощ, когато се напиват, този възрастния иманяр е построил къщата си върху пещерата, която е намерил по записки на Поп Мартин. И той кани Христо Красин, отиват, слиза долу в пещерата, човека си взима по мъничко от златото, нали, за да не прави впечатление. След това хапват, пиват, напиват се, Христо Красин открадва тефтери си и отива. И след това те го питат, всъщност, как така ви го открадете този тефтер? Той казва, че той да не е негов. Нали? Той го открадна от някъде, така че. И пише четири книги романизирани. Нали, ако трябва да кажа мнение за книгите, всъщност Христо Красин е изключително добър разказвач. Въпреки, че малко така книгите са толкова романизирани, че малко идеята за освобождението липсва, малко е селите Вълчан Войвода и Поп Мартин водят едно село след себе си. С хайдушката чета пътуват всичките им жени, деца, възрастните им родители. По цел ден в гората се въртат едни чеверме. Поп Мартин си има гадже. Изобщо... Да отделиш фактите от, много е трудно от преданията, понеже аз не се познаваме с тебе. Да, ние сме приятели, така да. Ти доста зор фърли, така, да оцееш плявата
Да. Това е мистиката от реалистиката, така точно, да кажа. Точно, това е целта всъщност. Аз в книгата се опитвам да не вземам страна, а показвам всички възможни версии. Включително, защото за Вълчан войвода, историята, всеки въпрос за Вълчан войвода има поне 5 активни отговора. От това кога е роден, къде е роден, има ли деца, колко съкровища има, кога е починал, при какви обстоятелства е умрял. Въобще е бил ли е такъв? Дали изобщо е бил, дали се е случило предаването на парите, откупуването на свободата, дали Софийски университет е построен с негови пари. Всеки от тези въпроси, нито един няма еднозначен отговор, да или не. Винаги всичките имат под отговори и под въпроси и аз реших да не взимам страна, а да се опита максимално безпристрастно да покажа кой какво е писал, защото за него е писано изключително много. Още след смъртта му започва да се пише веднага за него, като включително има набези, понеже си говорим за иманярите, в историята на рода Вълчан войводови, които претендират, че са негови наследници, кръвни наследници. И има две истории, в които се разказва, че Вълчан войвода още докато е жив, но вече не е хайдутин, и има две нападения на черкези, които се опитват да му откраднат златото. В едното нападение е убит един от неговите синове. Във второто нападение е убит неговия внук. В книгата се казва, че всъщност такива нападения и войводата е бил преследван през цялото време от хора, които са опитвали да стигнат до неговото съкровище още при живе. Добре. Финален въпрос. Или поредица от въпроси. Кое кара един човек в днешното време дигитално на социални мрежи, изведнъж да хукне по баирите, да търси някакви артефакти, като в такъв холивудски сериал. Такива хора има доста в България. Кое е мотива? Приключението или това, че изведнъж оцели шестица от тотото и си оправиш живота веднъж завинаги? Тебе самата, което кара да се впускаш в тия пътешествия? Да се... Разбира се. Защото да, това разбирам. Е лишение, тая книга. Отговора специално за мен е много прост. Аз имам нужда от герои. Тая страна вече съсипаха я тая държава. Нищо, ние нямаме в какво да вярваме. Всичко е... Едните идват провал, другите след тях още по-голям провал. Третите е страшна мизерия. И всъщност ние вече нямаме в какво да вярваме. Аз имам нужда от герой, който да застане и да каже: аз ще спася България. И Вълчан войвода, ако можеше да се докаже неговата биография, щеше да бъде съвършения герой. Това е един човек, който над 30 години води чета с хайдути. И в тази чета стига в някакви моменти до 400 човека. И в тия 400 човека никога няма предател. Представиш ли си? Ние знаем тази поговорка. Двама българи чета, трима българи чета с предател. А там 30 години, 400 човека няма нито един предател. Това е един човек, който е посветил целия си живот. Зарязал е. Той не е имал личен живот. Умира, взима си жени, ама те винаги пострадват точно заради това, което е той. Всъщност, един човек и цялото му обкръжение, които са решени да освободят България и на всичкото отгоре да дадат парите за нейното възстановяване. И този човек, ако е истина, праща над 80 млади човека да се изучават в чужбина, за да може, когато България бъде освободена, защото те твърдо вярват, че ще бъде освободена, да има кой да я поеме. Изобщо е такъв герой. Аз имам нужда от такъв човек, от един вълк, който като стане проблем, ще събере вълчата глудница и вълчата глудница ще ни пази. Ние от това имаме нужда. Някой да видим, че ни пази, защото всичко останало е някакъв страшен хаос. Добре, благодаря ти. Както винаги, финалът ти беше уникален, че имаме нужда от герой. Препоръчвам, ако имате възможност, да прочетете тая книга. Тя действително е удивителна. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни следващата неделя, точно 16:30, която ще започне отново операция История. Преданата за нещата, които ни правят не герой, но поне българи.